Да? Татко, ти ли си? Какъв татко е? Жоро е. Зоро? Не бе, Жокера, Жокера! Ли казаш Жоро е? Не, казах Зоро. Сигурен съм, че каза Докера. Е, да ли, да. Зоро, Докера. Не беше ли Жоро Жокера? Не съм, не съм. Както и да е. Кажи ми какво искаш. Ти ми звъниш, ти какво искаш? Е, не знам, е, ти ми кажи. Искам да ми кажеш какво искаш. Добре, ще ти кажа при едно условие. Ама чакай, ти не си ми казал кой искаш, кой се смееш, бе? А, да, да, да. Извинявай. Трябва да дойдеш в боулинга в Мери Рудник. Обаче без колата. Кога? Веднага! Веднага! Идвам! Това спак, аз съм Докера, аз съм си така е. И от кога така е? Слушай, ти с какво дойде? С 200 пеш. А ти що ме накара да дойда без батмобил? Да може да пим по едно е. От кога не сме се виждали? Ама... аз не пия. Тъй ли? Да. И тогава що не дойде с батмобил? Защото ти ме накара да дойда без него е. И сега какво правим? Ами освен да пим по едно. И ти нали не пиеш, бе? А, да. И сега какво правим? Ми да ходим да вземем батмобила тогава, бе. Добре. И къде е батмобила? Не знам. Сега какво правим? Ми да вземем да пим по едно. Зле. Слушай, ако... Ей, сега се извикам на момчето. И му поръщам един студен чай. Обаче, понеже е топло, и се стоплим, ще стане ли още студенче? Виж се, ако аз си взема един топъл чай и му сложа вътре лед... Казвам ти, няма да стане. Аз топъл чай с лед вътре ще му сложа лед. Ще стане... ли още топъл лед? Не, ще стане топъл студен чай. Виж се, аз топъл чай... топъл чай аз не пия. Значи това е невъзможно. Все едно да ми кажеш, че Батман може да лети. Кой е? Аз ли не мога да летя? Аз ли не мога да летя? А? Мисля, че аз не мога да летя ли? Ти ли можеш да летиш? Аз мога да летя. Дръж тази филия да малко. Не можеш да летиш, бе. Не можеш да летиш. Аз не мога. Аз ще ти ми кажеш, че не можеш да летиш, бе. Не можеш да летиш. Ей, сега ще видиш, че мога да летя. Чакай, ало, ако правиш, бе. Какво прави? Нали ти казваш, че мога да летя? Не можеш да летиш. Мога да летя. Само трябва малко да ме побутиш. Чакай, аз ще се надигна, чакай. Видя ли, че мога да летя? Да, да, летиш. Сега какво правим? Ми освен да ходим в нас, си играем с котката. Взех една мания, направо е побърквам човек. На. На къде? Към батмобила. Къде той е? Не знам. Не знам.
Чакай. Оп! Такова беше началото, нека чека. Оп! Айде в един глас. Добре, в един глас. Айде, три и... Имаме книга! Много сме щастливи да ви съобщим, че този месец излиза нашата първа... И последна... книга Светът на Ванката, която е написана изцяло... От мен. От мен. От мен е написана. Книгата ни не е автобиография, книгата е една история, супер забавна и яка, която е направо цял филм. Нямам търпение да я видите. Книгата вече е пусната в печат и ако искате да бъдете от първите, които ще я получат, може да заявите своята предварителна поръчка на сайта на Сиела. Линк има долу в описанието. Много важно нещо е, че всички предварителни поръчки ще бъдат подписани лично от нас с автограф. Харесайте това видео, коментирайте кое ви е било най-смешно, абонирайте се за канала, ако още не сте се абонирали и натиснете камбанката, за да ударите ванката. Ha ha ha.